Колко ще им правим на вълъците, а? Айде! Айде! Колко ще им правим на вълъците, а? Колко клипчета ще трябва да им направим? Да им обясним, че сме най-добрите. А, Леонардо? Айде, моето момче, айде, че батерията свърши, бе. Танго, той пета двойка ли вече? Твоя само. Айде, айде, айде! Така те искам. За коя е тази опашка? Ще му обясняваме на вълъците ни за какво става въпрос. Така те искам, моето момче. След 2 лова още по учебник ще бъдеш. Ай! Вия! Батерията свърши, ще ви путката майчина. Батерията свърши! Танго, дай на цигара. Танго, дай на цигара, ай. Ай, дай на цигарка, ай. Дай запали. Ай, ще му е ба майката. Браво, бе, Танго!